Добре дошли в канала на ATM Communications. Аз съм Росен Ораков от отдел маркетинг и съм тук за да ви представя как социалните мрежи влияят върху бизнесите. Социалните мрежи са един важен инструмент за бизнесите, тъй като подпомагат до по-достигането на по-голяма част от аудиторията в интернета и до осведомяването на марката, както и до достигането до по-голяма част от клиентите. Ето някои от начините, по които социалните мрежи влияят върху бизнеса. Първо започваме с маркетинга и рекламата. Самата фирма прави рекламни кампании, които са с цел достигане на по-голяма част от аудиторията, както и за утвърждаване на нашия бранд или услуга или стока. Самите рекламни кампании могат да бъдат отправени точно до самия потребител със същите интереси, демографски ресурси и така нататък. След това имаме връзките с клиентите. Ние може да отговаряме на самите клиенти с отговори, въпроси и така нататък, като ние така може да получим обратна връзка, което се получава лоялност към клиентите. Както и доверието към нашата фирма. След това имаме изследване на пазара, защото поради социалните мрежи ние може да изследваме различните данни, новите тенденции, както и дейността на конкуренцията и да може да подобрим нашия продукт, така че да имаме по-големи продажби на пазара. Четвърти начин е, че с изграждане на бранда. Някои от фирмите, примерно като Red Bull, те не дават самия продукт, а те дават усещането за смелост, за приключения и така нататък, като те правят истории, различни тенденции пускат в интернет, като така утвърждават и правят авторитет на бранда. И пети начин е, че с развитието на различните брандове и услуги винаги ние трябва да се подобряваме, да може да се адаптираме към средата. Чрез обратната връзка от социалните мрежи ние може да подобряваме нашия продукт и да направим нови продукти с цел задоволяване на потребностите на човека. С тези основни начини ние утвърждаваме как социалните мрежи влияят върху бизнеса. Абонирайте се за канала и очаквайте новото видео по-скоро.